Предполагам си страшно ядосен коментар, ти за този мен. Аз мога само да кажа благодаря, момчета, че въпреки, че станахме с 10 човека, се постараха така да се борят и да поне да задържат къде се казва точката, защото е трудно да се играе с 10 човека и всеки един отбор го знае. Какво е мнението ти за съдийството, тъй като и дуспата е много спорна, а ти беше изгонен, а и получи жълт картон в тази ситуация? Не трябва да коментираме сега съдийството, защото може би след матча има ефект. Мога само да кажа, че имаше около 20 фаула такива, не се даваха картон и мен за първи фаул в матча ми се даде картон. При това за оспорване оспорвахме целият отбор, той реши на мен да ми даде картон. Няма лошо, решил е, оспорваме, нормално. Така видяхме ситуацията, че няма дуспа. Гледа го на повторението, за мен не е дуспа. Но пак така е преценил, просто казвам, че имаше около 10 такива фаула, 15, 20 или не знам колко, не се даваше картон, на мен за първи такъв фаул ми даха картон. Кое е приоритет за Ботев, купата или първенството? И двете са. Ние всеки матч винаги съм казал, че дори тук да играем, където да играем, винаги ще играем за 3 точки. Купата естествено ще направим всичко възможно да победим отбора на Черно море и така да отидем на полуфинал. После вече са 2 матча и се надявам да си до финал. Естествено, изпитали сме това удоволствие да играем в финал и да спечелим купата на преди 2 години. Мисля така, че ще бъде хубаво пак да го направим. Равенството най-справедливият резултат ли според теб, това, което видя? Малко голови положения, много борба. Да, аз пак казах. Все пак момчета се постараха с 10 човека така да удържат. Така аз не изгледах, нали, след като излезнах матча, ще го гледам. Наистина, може би е справедлив резултата, но сега трябва да се възстановим. След 3 дена на 4 имаме друг важен матч. Колко трудно беше без Тодор Неделев? Трудно е. Тошко винаги знаете, че на него може да четем всеки момент. Може да направи разликата във всеки матч. Тошко е един от най-добрите футболисти в България. Естествено, че е трудно. Днес, ако беше на трена, може би можеше да постигнем и победа. Феновете на Левски ти изпратиха с освирквания, със сигурност не ти е било приятно, знаем, че си израснал тук. Но... И това вече това си е тяхна преценка. Аз никога лошо не съм казал срещу никой тук на този стадион и няма и да кажа. Пожелавам да са живи и здрави и да подкрепят отбора си.